Здравейте! Аз съм Ники, а това е Светло. Той на Гъла Дюнери в момента и ще ходиме в момента ще ходиме от тях да пишеме някакъв цикъл. Тук живее Светло. Той е на 20-ти етаж. В момента почва нашето изкачане. Асансьора не работи, както се очаква. Светло гъне сандвичи на Макс. В момента е един дженер, това е нещо много велико за него. Не знам защо, но преди малко аз нагъвах пица, а той в момента нагъва дженер, може да ми това е гадно. Може би е така. След всяка второ место часа и ние нагъваме сандвичи на Макс. След това ни седе и за спорт, да, не забравяме все пак, това е нашата напитка. Това е напитка на Бога. Чакайме Светло, тя си нагъваме. Ходиме на тренировки, не се обиждайте, но просто това е нашия спорт. Член ние не пушим, съжаляваме. Ние се пием, който е доста интересен. Светло, какво става? Кажи нещо. В момента сме на 5-ти етаж. Остава още няколко етажа. Сега ще видите неговото малко кученце. Просто ли? Разказва Шуши. Ето я. После правим разлог. Виждаме.